И така продължаваме напред с политическите ни разговори. Георги Георгиев, кандидат за народен представител от ГЕРБ СДС тук при мен. Здравейте, господин Георгиев. Добър ден. И вас да попитам, как сте в предизборната кампания? Как ви изглежда тя? За сега ми изглежда съвсем нормално. Протича по начин, който мога да охарактеризирам като приличен. Макар че, слушайки така някои от нашите доскорошни непартньори, настоящи явно опоненти, нещо не им се нравят социологиите и се опитват да придадат скорост на кампанията си посредством неприятни послания, включително за политики, в които самите те са участвали, били са техни автори, сега някакси се отричат от всичко, което се случва в последните 10 на месеца. Но какво да кажа, сега от позицията на 4-5 вече, каквото видяхме в последните измервания, може би това е нормално, отчаянието води до такива изкривявания. Има ли визия ГЕРБ СДС като коалиция за след изборите? От гледна точка на възможни конфигурации. Знам, че политиците не обичат този въпрос преди да се случат изборите и преди да се види как се подреждат формациите. Обаче това е някакъв вид предвидимост все пак за избирателя. Въпросът ми идва след това, което вие казахте за доскорошните си непартньори и в момента твърди опоненти, буквално врагове на политическата сцена. Знаете, че за нас общо взето политически неприемливите партньори, и то от гледна точка на техните собствени послания и на начина, по който те разбират структурирането на властта, са Възраждане и БСП. Просто с тях имаме антагонистични противоречия, които няма как да бъдат съвместими с нашата визия за политика. С останалите обаче? Оттам нататък никога не сме се отричали от нищо и никога не сме казвали, че е невъзможно, още повече в рамките на един в момента много изострен дебат по отношение на това какво ни очаква след поредните парламентарни избори. Но няма как и да се избяга от факта, че изборите ще бъдат тези, които ще подредят партиите. Ето вие виждате, до вчера се смяташе, че ППДБ са втора политическа сила, сега в момента има много сериозно разместване. Тоест ние сме изправени пред хипотеза, в която някой от, как да кажа, потенциално възможните или очакваните от обществото евентуални наистина са управляващи да не са тези поради факта, че тяхната политическа електорална тежест може да бъде съвсем друга. 13% мисля, че беше последното измерване, което се падаше на ППДБ. Това е изключителен срив. Това е буквално в сравнение с мястото, от което тръгваха и очакванията, които имат, това е катастрофа. Защо акцентирате на техния резултат? От гледна точка на доверието, което вие ще отразите като тежест, за да се коалирате или за да не се коалирате с тях след изборите? Или? Не, казвам го от гледна точка на чистата математика. Значи, ако някой е очаквал логично, евентуално да се търсят някакви пътища отново между тези политически формации, в момента тези пътища са като вашия път пред телевизията, изпълнени с дупки и препятствия. И той трябва да се поправи. Трябва, аз не случайно го казвам, просто катастрофа. Затварям тази скоба. Да. И не само той, но да, това е друга тема и е насочена към Столичната община. Категорично затворена ли е вратата? Категорично затворени врати е неправилно да се говори, че има. Тогава, когато обаче евентуалните партньори се държат политически прилично. В момента това, което наблюдаваме от промяната, е много непристойно поведение. Много непристойно, защото отново се връщам към това, което казах и в началото. Не може до вчера да си участвал в нещо, да си бил от негов автор и в момента да се опитваш негативната страна да я препишеш на останалите. Това добре, е... въпреки това, твърдо затворени врати казвате, не се говори по този начин, преди да се видят резултатите. Трябва да има резултати, разбира се, трябва да има ясна картина. Понеже има много прогнози, и вчера дори с политически наблюдатели тук в студиото се стигна до варианта, в който ГЕРБ, например, да управлява с ДПС. Има ли такъв съществуващ вариант? Само тези две формации. Ако ви достигат гласовете, за да сте мнозинство в парламента. Мисля, че ние уточнихме по тази тема. Не смятам, че обществените нагласи са за толкова тясна коалиция. Защо? ДПС ли е проблема или нещо друго? Не, аз не бих, не бих тук говорил само в проблеми. Смятам, че една коалиция в настоящия момент трябва да отразява максимално голямо представителство от публиката и от гласуващите.
просто защото в противен случай се рискува да се постигне, макар и голямо като брой, евентуално мнозинство в събранието, така, като под голямо е предвид над 120, но то да отразява малка част от мненията на избирателите. Ама те, ако са втора или трета политическа сила, това не е малко представителство на избирателите в България. Ами трябва да имаме предвид, че в момента точката на кипене и плурализма, който се наложи благодарение на поведението на нашите непартньори, е факт, че ескалира в голяма степен обществените нагласи, което трябва да бъде отразено от политическите представители. Просто така се конфронтираха те с всички останали, такова настроение насложиха в обществото, че в момента е много лесно да се, как да кажа, постигне разрив, дори и сред легитимно проведени избори, такива каквито имахме в последните години. Вие видяхте, че очевидни резултати, очевидни постижения на демокрацията бяха отричани. И това е факт. Тези хора това го постигнаха, направиха го. Добре, тепърва ще видим наистина какво ще се случи с оглед резултатите на 9 юни. Това, което разбирам аз, че конфигурация, ако има, вие виждате в по-широк формат, отколкото между две партии, т.е. ГЕРБ СДС и още една. По-скоро заради плурализма ще настоявате да са повече формациите. Струва ми се политологично издържано да бъде така. Добре. Господин Георгиев, три приоритета. Общо взето, някак изградили сме една рамка, в която да вървим абсолютно на равен старт сред всички кандидат-депутати. Вашите три приоритета като народен представител? Образование, инфраструктура и възстановяване на икономиката. И сега да се спираме на всеки един от тях. Образование. Какво да се промени? Образованието винаги в платформата на нашата политическа сила е било номер едно. Виждате, а отиде само в периферията заедно с здравеопазването в предишния парламент. Това е най-големия проблем. Това е най-големия проблем. Вие виждате в момента висшето образование пред какви предизвикателства е изправено, въпреки дори реакциите на правителството. Въпреки допълнителните 40 милиона, които се отпуснаха, отново работещите в сферата на висшето образование заслужено не са виновни. Са недоволни. Този темп, който бяхме установили на повишаване на учителските заплати, на инвестиции в образователна инфраструктура, училища, подобряване на материалната база, той беше изпуснат. Той спря. Сега в момента факт е, това да бъдеш учител е една от най-престижните професии в държавата и то трябва да бъде така. Но това не е само по себе си. Тоест, това е една сфера, в която ние непрестанно трябва да инвестираме и непрестанно трябва да имаме визия за нейното развитие. По отношение на инфраструктурата дори не мисля, че е необходимо да говоря. Той е пред очите на всички, ние всички го виждаме, всички го усещаме, всеки ден си чупим колите, претърпяваме инциденти или какво ли не. Как да ускорим добрата инфраструктура да се случи и да е нашата реална среда? Средства. Откъде? Средства, които ние в предишните правителства до 2021 година, дори ако си спомните, целево отделяхме. Да ви припомням ли Струма, да ви припомням ли Хемус. В момента Хемус почти ще е готова. Пак имаше забавени темпове. Това не е критика, която самоцелно да отправям към вас като формация. Имам предвид, че вие сте управлявали все пак доста дълго време, визирам ГЕРБ. Пак си имаше проблеми. Да, заделят се средства. Очевидно, обаче трябва повече. Направили ли сте равносметката къде повече и откъде да се насочат средства? Не, то винаги трябва повече. Ние в каквато и да е сфера да говорим, винаги трябва повече. Трябва повече и в култура, трябва повече и в здравеопазване, и в социална грижа, във всичко трябва повече. Но неща, за които средствата са били готови, били са предвидени, били са достатъчно, проекти, които е трябвало да бъдат финализирани и то в обозрими срокове, ние да сме ги спрели просто защото Асен Василев реши да вземе парите, буквално да ги вкарва в бюджета и да ги изкара за нещо, което даже не знаем какво е то. И въпреки това проектите да липсват. За кои проекти говорите обаче, да бъде понеже аз ми Хемус, не мога Хемус да ни е предоцит. За Хемус имаше други сюжетни линии. Сюжетни за чували линии, и какво къде ли не? Къде са 9-те магистрали, 5-те моста? Ние го повтаряме това непрестанно, то вече стана клише. Къде са? Тези хора, разберете, те са ноторни лъжци. Това проваряваха се между другото и договорите с пътните фирми. И за това те продължиха да работят по същите договори. Продължиха да работят по инхаус процедурите, по същите лоши договори, инхаус процедури, които искаха да спират, спряха ги и после ги рестартираха по същия начин, по който ние ги бяхме оставили, но вече са загубените средства и са загубеното време. Къде са тия пари? Ние това задаваме като. Може би са кеш-турби, наистина. Вчера излезнаха едни записи, може би сте ги чули. За записите по отношение на финансирането на кампанията на Продължаваме промяната демократична същите България. Записи. Те имат отговор по темата. Техният отговор ми звучи доста неправдоподобно обаче. Те за всичко имат иначе отговор. Аз мога да ви го прочита даже.
То като ги попитате, те за всичко имат отговор. Те и за Алабала имат отговор, и за нашето МВР имат отговор, и за пуделите имат отговор, и за трафикантите имат отговор, за градинарите на Рашков имат отговор. Само това ще си позволя да го прочета, понеже го засегнахте в разговора. Да. Отговор има от другата страна. Чисто журналистически трябва да се дават и двете страни. Здравейте, приятели, пишат от Продължаваме промяната. Пускаме ви запис, от който ще разберете, че на изборите през 23-та не успяхме да съберем пари, за да си финансираме кампанията. Сега положението е същото, затова и сме обявили дарителска кампания. Другият извод, казват от ППДБ, който се налага, е, че българските служби ни следят и подслушват. Това може отговора да ви обясни защо ГЕРБ и ДПС водиха такава люта битка, за да ги запазят в този вид. Подкрепете ни за истинска промяна. Пишат от Продължаваме промяната, правя корекция, не са ППДБ, а за Продължаваме промяната. Да, ами аз не знам какво налага изчитането на този отговор. Той е публичен, те са го публикували вчера явно като някакъв кризисен пиар. А това, което вие казвате за публичния запис, за това го давам. Този отговор, който те дават, струва ли ви се съотносим към... чисто журналистически струва ли се съотносим към това, което изтече в записа? Не, аз констатации не мога да правя. Просто... Аз се правя. Какво означава? Не можехме да си финансираме кампанията и затова говорим за кеш, за милиони, за бизнесмени и за какво ли не. И ние не си финансираме кампанията, финансираме си от субсидия. Даже дарения нямаме. Нашите дарения са най-малко, ако погледнете в Сметната палата. Ама имате пък солидна субсидия, т.е. средства от години. Тя нашата субсидия е съизмерима с тяхната субсидия. Не влизам в този спор, не е моя работа. Това е важно, защото журналисти когато сме говорим за и въпросите, свързани с средства, с пари, особено от хора, които са до вчера, не ми до сега, постоянно радеещи за почтенност, за откритост, хора, които си изградиха политическото съществуване само единствено върху антикампанията срещу други. Само единствено. Ми те всичко, в което са обвинявали останалите, го правят те. Те са си сценаристите на това, за което са обвинявали останалите. Предлагам ви да говорим за ГЕРБ в случая, за вашата кандидатура и да стигнем до третия приоритет обаче. Възстановяване на икономиката. Ние трябва отново да се върнем в нивата от 21-а година по отношение на инфлация, на ръст на брутния вътрешен продукт, на ръст на икономиката. Вие си спомните, ГЕРБ успя за времето на своето управление да удвои икономиката. Какво бихте направили сега? Влизаме в хипотезата, че ГЕРБ взима властта след изборите и имате възможността да впуснете в активност мерки. Какви мерки бихте взели? Да, инфлацията се забавя, но еврото няма да ни се случи. Някои експерти вече казват категорично, че дори в края на 25-та няма да покрием този критерий, няма да приемем еврото. Пък и дори да покрием критерия, по средата на годината да приемаме нова национална валута, не е най-удачното, казват икономисти. Какви мерки? Вие си спомняте, че нещо, за което даже ни се подиграваха и ни критикуваха във времето на нашето управление, беше спазването на така наречените маастрихтски критерии. Те са свързани и с инфлацията, свързани са и с безработицата, свързани са и с икономиката, с бюджета, с сигурността на финансовата система. Ние винаги сме се придържали към тях, защото те бяха нашия път, да, към еврозоната, но да и към това ние да бъдем в една от топ 5 най-добре развиващи се и стабилни икономики в Европа. Вие си спомняте, че по отношение на тези критерии ние се конкурирахме с наистина големите държави в Европейския съюз. В момента сме не само на опашката, но и сме застрашени от това да не могат да бъдат покрити базови нужди на държавата и на бюджета. Така че мерките аз, ако трябва да ги структурирам, те са свързани с всяко едно направление на държавата и на икономиката и на фиска. Те не се изчерпват само до едно или до друго, просто защото в последните години вие си спомняте, че всички харчове, цялата разходна част на бюджета беше построена в разрез с приходната. Те не бяха в комуникация помежду си. Това, което държавата харчеше, не беше като действие. В кое сме го подкрепили? Ами на винаги сме казвали, че финансовия министър... подкрепата. Вече на финала, малко преди ротацията, казахте, че има проблеми с фондовете, че са изхарчени пари. След това дойдоха критиките. Напротив, аз мога дори да ви припомня събития. Бяхте готови даже ротацията да се случи със същия финансов министър. Ами защото той трябваше да си оправи това, което забърка. Това е не може някой да носи неговата отговорност на първо място. Но на второ, ако си спомнете, само че вече много се извинявам, просто годините и тези избори толкова много се натрупаха. 22-та или 23-та година при една от актуализациите на бюджет, целият бюджет беше преправен. Бюджета, който де-факто предложи тогава финансовия министър, беше отхвърлен
и беше преправен от пленарна зала, за да може поне някакъв реализъм да... Имаше такава актуализация. Не си спомням обаче аз коя точно година беше, защото за 3 години 6 вота имахме и служебни кабинети и така нататък. Икономическия растеж, понеже имахме разговор по-рано сутринта с икономисти, отбелязахме инфлацията, това е според доклада на БАН. Икономическия растеж обаче как да се стимулира? Инвестициите са ни на много, много, много ниско ниво в момента. Политическа стабилност в момента е най-необходимото за инвеститорите. В една държава, която е буквално политически разградена, е много трудно да стимулираш някой да инвестира. Това е факт. Няма как да го пренебрегнем. Няма как да пренебрегнем факта, че до 21-а година, тогава, когато имаше предвидимост, когато имаше редовно правителство, имаше работещи институции, имаше работеща администрация, държавата се развиваше в съвсем други реалности, макар и преживяла ковида и сътресенията от ковида, България беше много по-икономически, политически адекватна. След това, с всичко, което се случи, няма как да очакваме, че някой би заложил парите си на такава несигурна карта. Така че, ако трябва да говорим за инвестиции, аз първо бих започнал оттам. Държавата трябва да се успокои, обществото трябва да се успокои и оттам нататък вече ние това спокойствие да го пренесем и евентуално към чуждестранни евентуални партньори, защото, как да кажа, това да пътуваш само, както си го представяха нашите колеги, е свързано с определена резултатност. Тогава, когато господин Борисов като министър-председател или госпожа Захариева като външен министър, аз като заместник външен министър сме пътували, всичко това е било ориентирано към представяне на възможностите на държавата, които към онзи момент бяха реални. Сигурна данъчна система, сигурна финансова и икономическа система, работещи регулатори, работещи институции, политическа стабилност. Тогава можеш да привлечеш инвестиции. Сега в момента на кой бихте се сърдили, че не иска да мине по този път, който тук си трушим колите по него? Господин Георгиев... Тук включвам и местната власт, защото и обещанията за спасение... Това беше намигването, между другото, че от години в София си имаме проблеми с инфраструктурата. Те съществуват и в момента за решаване. Сега, на финала сме на нашия разговор. Те първо ще видим наистина след 9 юни колко от обещанията на политиците, не реферирам само към вас, а към всички ще ги видим на практика като избиратели реализирани, защото в предизборни кампании всичко звучи много хубаво и обещаващо. А на финала сме и можете да се обърнете към вашите избиратели от нашия ефир и да споделите номера на вашата бюлетина. С номер 22 за отново сигурна, стабилна България. България такава, каквато познавахте до 21-а. Държава, която можеше да се справя с проблеми, да минава през тях и да излиза по-силна. Държава, която се справи с няколко кризи, с финансово-икономическа, с мигрантска. Държава, която отново има потенциала да бъде това, което всички ние с работата си сме способни да постигаме. С обещания, само с говорене, с лъжи, с измама, няма как да продължим. Затова за стабилна България с номер 22 за ГЕРБ-СДС. Пожелавам ви успех в предизборната надпревара и на вас, Георги Георгиев, кандидат за народен представител от ГЕРБ-СДС.